Какъв е неговият музикален аватар, евентуално, и за това какво би го накарало да си тръгне от купон по никое време? Я? Yeah. Да. Странно, мен не ми изглежда да си тръгва от купон рано. Да не ви намираме минути преди да се качите да забиете на големия концерт? Минути, да, да. Само трябва да си оправя аутфита, който няма да е това, но пък трябва да се превъплътя в новото си амплуа бас-китарист. Какво ще очакваме от тези музикални аватари? Едно страхотно нещо. Казвам го абсолютно отговорно и нахално. Няма какво да се лъжим. Тук сме събрали едни хора, които искаме да изпееме това нещо. Цял живот сме искали. И така ни се случи, че съчетахме хем това, че си имаме сцена, що па да не си изпееме нещата на сцената, да го чуят малко повече хора, а не само тия, които са ни съседи, докато го пеем в банята. Години наред ли пееш едни и същи песни от малък до сега или те се променят? На времето спрях с Мила моя мамо, с Зайченцето бяло. Това са периоди, разбира се. Минаваш като ученик през нали, каквото трябва, така. Но общо взето, да, има, човек си има любими песни. И тези любими песни ще ги изпея сега. Както аз, така Дънди, така и Невена. Кои от тези изпълнители твои любими ще видим на сцената? Ще подскажа само Адриано Челентано. Друго няма да издавам. На 17 декември заповядайте в театър Сълза и смях да гледате музикални аватари. На това представление хората ще дойдат да попеят, да се забавляват, без да се смеят. Напротив, имат право да се смеят. То е задължително. Все пак музиката трябва да ги накара да се усмихнат. Имаме между парчетата едни наши лични истории, които са достатъчно смешни. Като малък събирал ли си плакати, картички на свои така идоли музикални? Имаше значки на времето. По разни стрелбища ги намирахме. Имах на Юръп, на Рейнбоу. Да, плакати. Имаше разни списания от там. На Битълс, Ролинг Стоунс, такива неща. Какъв би бил твоят аватар? Понякога си мисля, че се събуждам и се чуя дали сами аз не съм някакъв такъв аватар. Сега, нали, тя от скоро навлезе тая дума. Тя иначе си е древна. Пак да повторя, не сме уния сините с опашките, които летят и не знам какво правят. Са по 3 метра. Ако има паралелен свят, в който живееш, какъв ще си там? Ох, много искам да съм гангстер. Просто така ми харесва от малък как държат пистолетите на една страна, говорят лошо, пушат и псуват. Ще бъдеш ли гадняр или ще бъдеш прекалено принципен? Принципно гаден. Не може, гангстер ще си бъда. Гангста. Такива роли обичаш ли да ти се падат именно, да се превъплъщаваш в като гангстер? Те са по-интересни. Сега, ако ти се пада да играеш някакъв добряк, еди, какво да му изваде на този човек? Добротата. Винаги трябва да има нещо извън закона, трябва да има нещо криво, нещо крайно. Когато попаднеш на дадена среща, вечеря, има ли нещо, което може така да те води, че да те накара да станеш и да си тръгнеш? Все повече са тия неща. Глупав човек на масата. За съжаление, те последни разбират, че са глупави. И това по къде тръгна сега? Къде аз 10 пъти как си глупав да млъкнеш? Ето такива, примерно, някаква тъпотия, неловко мълчание. И да се забавляваме. Ето такива неща ме блудяват. За много неща бих си тръгнал. И не дам обяснение вече. Това е Челентано. Това сега разбирам защо, когато излеземе с Гъмов на вечеря, той постоянно си тръгва. Аз майче... На втория или на третия. Ти още не си разбрал. Гъм, извиняй, не съм те разбрал. А обаче аз, когато съм с него, никога не си тръгва. Това България го знае. Намерихме човека, който никога не си тръгва от купон с Станимир Гъмов. Това е много неприятно, когато си в компания, сравнително нова. Аз не знам дали заради това, че съм водещ толкова години, гледам да запълвам всяка пауза, да не стане някакво неловко мълчание, чувствам се длъжна да говоря, което много ме уморява и затова избягвам да излизам, да ви кажа, особено с хора, които са нови, не познавам толкова добре. Хем ми се иска и ми е приятно да срещам и с различни хора, хем тая мисъл, че трябва да съм ангажирана цяла вечер да следя. Между другото, наистина е важно да те познават хората, защото аз с Гъмов, както и Дарко предполагам, често е бил в компания, той има едно много специфично чувство за хумор, пуска едни много особени шеги, хората не го разбират, смятат, че той ги обижда и е много, наистина е сложно. Много е, за околните. Абе, вие имали ли сте такива значки или такива любими? Как стробища, мога да ти кажа, къде имаше най-доброто стробище, беше зад цирка.
Мисля, че още имаше цирк даже, така че вие не знаете за какво става въпрос. Истински цирк. Да, имаше черно-бели снимки и бяхме луди фенове на тия снимки. Черно-бели снимки. Това на Deep Purple, на Uriah Heep, на Zeppelin снимки, невероятна рата. Малки такива снимки, като, даже още си паза някои. Като бях малък и имах значка, тъкво беше излезъл филма Лунен пътешественик на Майкъл Джексън. И тогава бяхме фенове много, нали? Тогава беше най-актуален през 80-те и 90-те и имах една значка с Майкъл Джексън. И обаче тази значка нещо ми се изтри това. И тогава сега много ме яд, че децата... И не, сигурно си ги правят. Не, той си, за разлика от оригинала на моята значка, но се седеше. Но се изтри, там нещо се изтри самата снимка. И аз какво направих? От списания... изрязах други снимки. И постоянно си правих значки с това. Трябва да има само основата. Слагаш значката и облепваш с пиксо. Да. И си имах постоянно най-различни значки с Майкъл Джексън. Аз имах на Роб Халфорд и бях много горд с него. Здрасти сте вие. Аз имам да обявя една реклама. И знаете, Краси Дунев и Никол днес идват при нас на кафе. Асенцито идва с новини от изтока. Как да се лекуваме? Какво, Дарен? Кажи им. Просто съм много впечатлен от цветовете, които днеска си вплела. Така хубаво в да. Прическата ти е прелесна. Просто... Днеската. Не мога. Расковено розове. Може ли в рекламата да ти се обясня в любов? За първи път, Нибе. Ти само се обясняваш. Луна, звезди, небе, Гала с Дарко ще излезе. Yeah.